Накратко бихме искали да ви запознаем с мерките, които взима правителството във връзка с предстоящия летен сезон и възникналата в тази връзка опасност от пожари. Знаете, предходните 2 години имаше много такива случаи, бяха засегнати населени места, изгоряха значителни площи гори, бяха засегнати и много имоти на хора, при това едни от най-бедните хора, живеещи в малките населени места. В тази връзка, по изрични указания на министър-председателя господин Румен Радев, всички отговорни ресорни министерства обединихме усилията си, за да създадем план за действие, като се започне от превенция и се завърши с възможно най-ефективни действия по отношение на гасене на възникнали пожари. Тук изразявам благодарност към колегите си, към министъра на отбраната, министър Стоянов, към министъра на земеделието и храните, господин Абровски, тъй като заедно с тях и заедно с Главна дирекция „Пожарна безопасност и защита на населението“ набелязахме тези мерки, създадохме координация, така че да сме по-подготвени от първия момент и по-ефикасни при възникване на пожари. Колегите ще ви запознаят с всяка една от мерките, които се прилагат при тях или съвместно с тях.